Здравейте, това е вече четвърти епизод на... Не знам, мисля, че беше... Не знам. Сол няма, значи на Тинг. Егорс. На Егор, да. Егорс. Добре, значи тук влизаме. Виждаш къде чупат? Не, добре ще играем така, ади. Не, аз така не играя, сори. Аз само червени сини не играя. Какво тук ми харесват? Те хича са яки. Чай, май някой игра е свършила от Сол. Не. Чай, тук остават двама от 6. Искаш ли да ги изчакаме, брат? Айде бе, какво ще ги чакаме, да няма да игра вече. Да, те виж тук колко хора са натупаха, всички там влязах. Чупи го. Гледай, брат, всички там влязах. Ти къде влизна? Никъде. Никъде не съм влязал още. Добре, когато си изберем арена тогава. Хора, ние си избрахме арена! Избери обсидиана. Само че сме тимка. Съжалявам, не сме само, ама тимка. Ние сме жълти. Жълти сме. Виж, дървесен човек. Това е дървесен. Добре, виж, дървесен човек, брат. Да. Аз ще гледам. Никой не влиза. Аз гледам. Гледай. Оле, ако сме само двама, ще бати кефа. Ама, чай, аз ще гледам, че избери обсидиана през това време. Аз го избрах вече. Ай, пак ще гледам. За всеки случай, за да може играта... Готово. Още ли сме двамата? Дрона сме само двамата. Надявайте сме само двамата. Трябва да смятаме за 5 секунди. Да мога да сме само двамата. Айде, само двамата ли сме? Молец. Yes! Аз превземам Iron ти Голда. Ще ти давам от двете. Обсидиан не избери. Обсидиан. Чай, братле! Ето ти обсидиан. Чай да купа блокове малко. Аз имам да сграждам. Yes, хора! Почва новото приключение. Пинга. Какво ще насълта малко? Ела бе. Идвам. Чай, дай обсидиана. Ти си събирай голд, дай обсидиана. Да бе, ще го сложа казвай. Тук в тея. Чакай, добре. Тук служи единия. Къде? Тук? Да. Тук другия. И там другия. И тук другия. И готово. Сега искам това да го сложиш и тук. Виж ли? Да. Да, готово. Естествено. Тя ще ограждаме с тези такива жълти. Чай, искам да видя. Остави ми още едно. Ами служи го някъде. Знам къде. Виж, ето тук става. Ето тук. Добре, правя стена сега. Близо е до вилиджера, ни дава. Ние изграждаме голяма градска стена. Не, то не е стена, просто такова. Такова да може да ме предпазя колкото може. От лъкове. Защото обичам лъкове. Аз, ако съм с лък. Не знаят просто. Знаеш какво гледам? Голд. То нямаме друг. Генерал. Ама на она арена да ти играхме преди имаше колко айрон. Беше добре. А на пирати с айрона много ми свършат блоковете, бе. Ние тук се заставаме и си ги целим и се съмърваме. Може да направим едно прозорче. Какво? Може да направим едно прозорче. Да. Дай виж са кошко. Да, тук е. Чай. Виж, стой сега къде да ти го вземе. Чай, гледай брат сега, виж. Айде, лампа сложих, да ми свети. Да знам, стой там на айрона. Окей. Стой. Добре, седа на айрона, окей. Сега да го взема. Yes. Нещо да кажеш? Thank. Моля. Please. You're welcome. Това означава, ние научихме там, че означава няма защо. Още 10. Да, ще има и за мен. И за тебе, ти не си ли купи на тебе, бе? Не, за тебе ти купих. Добре, само трябва да имаш само още 3 айрон. Имаш някакъв айрон в себе си? Не, брат. Добре, трябва да ми още едно. Още едно, добре, едно. Още едно. Yes! Това пуска много бързо. Аз ще събера много. Аз ще събера голд. Имаш ли някакъв голд в тебе? Останал. Не, брат. Трябват ни 10, за да купим. Имаш ли обсидиан блок? Не. Добре, за да купуваме обсидиан, защото кой знае. Може пак да натъкнем такъв.
Хакер. Хекер. Новата дума. Хекери. Нов речник. Това не би се добре рече, ти баба майката бе. Ти псове. Гледате малки лица. Чакай, малко не знам. Някакви. Окей, готови сме. Почти готови. Не. Добре, как ще да купа, вместо брони, как ще да купа. Юлиан Николов е на линия. Аз не си ползвам скайпа, защо хората изведнъж всички стават на линия. Представи сега, последна къпа някой ми звъни. Ще му затвориш. Ама той на къде си ли този случай? Или наш изобщо? Той ми беше такъв много стар приятел. Бяхме приятели по скайп. Ага. И още сте приятели. Не сме. Не сте приятели? Просто не знам. Понякога ми казва важни неща за FNAF, които да играя. Аз почнах много поредица FNAF. О, thank you. What? Кой ми го даде, бе? Кой бе? Виж брат, гледай са. Що го нямаш? What? Ой, хакер! Ела ме! Как се? Я да ви се смеча. Ще ти го дам. Я ти май можеш. Не можеш? Уже аз няма да го използвам. Искам. Дадох ти го. Чай. Дай ми това, бе. Ми да, бе! Ой, хакер, как се появи още две? Чай сега ще пробвам това. Блокови. И ме ми фанаха, виж. Няма да го използвам, чули? Окей. Само ако те обстрелват, ама това е много гадно. Откъде се здобис това? Ей, сега ще... Да яде мъркави. Трябва да потичам малко. Трябва да поспортувам. Ай, поспортувай, брат. Паспорту. Спорту. Взех си 9 голд. Искаш да събираме 20 голд? Не, 40. Не, 20 за да го апгрейднем. Чакай го апгрейднем нещо. Омага, винаги като го чуя този звук изведнъж настрахвам. Чай, Фигурс, става ли поне някога вечер? В iPlex става. Аз съм. И съм снимал. Не беше много. Ще те бъда в сервер. Нали? А може се оправим и те махат там. Не бе. Тук ги оправят повече. Там веднъж играх, почти не си правят труда да ги махат. Вили, виж къде съм. Ой, извинявай, просто съм свикнал да ти казвам Вили. Извинявам се. Си си ме отбъркал с този Вили. Дай блок! Дай блок, прецаках са! Колко блока искаш? Един. Спецаках. Чай, ям. Аз не мога ям. Помощ. Помощ. Що правда да го щупиш? Сега ти ще го слагаш много. Добре. Мерси. Учи ли падна? Братле, трябва да вземем да ходим към средата. Покажи как ям. Добре, айде, яш, къде си? Ето ма. Гледайте как ям. Нам, натъпка са. Като пъце. Ай, спорт! Айде, трети лево. Ама виж как ми върви, ти мога си до мен, виж как ми върви. Добре. Леко наведем. Чакай бъркъвчета. Аз нямам броня, брат. Вече имам. Ничего хили го звъня. Аз си купувам, как мислиш? Ти само ти? Не, ти колко ще си купуваш? Всичко ли ще взимаш? Виж го! Нахален! Окей. Вили, къде си? Спокойно, на мен не ми трябва. Ня. Ще приема твоя откуп. Братле, ето. Аз ще купя 10. Ако съм достатъчно. Виж колко скуп ти дадох. Аз ще купя едни панталони и сега. Я ще купя още. Късно идвам. Значи аз ще купя панталони. Не, ти си купи също панталони. Това е много дразни този звук. Кой, музиката ли бе? Не. Защото мен най-много ме дразни тази музика. Не. Братле, аз ще купя един чест, за да го сложим и ако умрем, което съм 100% сигурен, че се стане, да имаме айтеми такива. Чакай, то не вярно, ама. Моите са много добре сега.
А, не! Край! Край! Музика! Нула! Адска! И може